За повечето музиканти, инструментът, на който свирят, е най-важното в живота. Цигулари и виолончелисти дават на цигулките си женски имена и се държат с тях като с най-любими същества. По един или друг начин, всеки музикант посвещава дълги часове на саме с инструмента си, опознавайки го. За това да се явиш на сцена с абсолютно непознат инструмент е, меко казано, приключение. Точно това обаче се случва, когато инструментите всички до един се правят преди концерта от LED. Няма друга такава група, няма и други такива инструменти. След историите за ледени фестивали, ледени хотели, идва тази за магическа ледена музика. Това може да се случи само през зимата в една северна страна – Норвегия. На своите ледени инструменти музиканти с топли шапки и ръкавици създават космическа музика. Терин Сунгсът е един от най-интересните и иновативни перкусионисти, а неговия проект Ice Music може да втрещи всеки закостенял мозък. Музикантите свирят в гигантско космическо игло, което свети и пулсира заедно с музиката. Свирят и на фестивали, изнасят концерти по света, стига температурата в залата да е под нулата. За разлика от всички музиканти, те наистина не познават инструмента си, нито се упражняват дълго на него, защото инструментите им всеки път са нови. Звукът на ледения ксилофон е прекрасен, мек и дълбок. Хорнът от лед звучи като вик на самотен звяр в тундрата. Има дори китара от лед. Понякога, както е тази година, в изпълнението участват и някои екзотични инструменти. За проект Ice Music те също се изготвят от лед. На ледения концерт всички са с шапки и ръкавици, да не говорим как се отразява студът на гласните струни. Всичко това абсолютно обратно на установените представи, както и съществуването на ледената арфа. Добре екипирана и публиката. Въпреки минусовата температура, в която все пак се крие чара на норвежката зима, градусът на настроението е достатъчно висок. Такова е нивото на великолепната ледена музика и свирена на ледените инструменти. This is not Africa, this is not Africa, but it's the opposite of Africa. Very, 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 very cold, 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 cold.